Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Росен Петров, а вие сте с Операция История, предаването, което всяка неделя, точно 16.30 часа, търсим истините за българската и световната история. Опитваме се да разберем какви сме били ние българите в миналото, за да знаем какви можем да бъдем днес и, разбира се, най-важното, какви можем да бъдем утре. Днес ще говорим за колосалния сблъсък между Германия и Съветски съюз през Втората световна война. За битката между народите и за битката между Сталин и Хитлер. За това как сражението в безкрайните простори на Русия може би промениха задълго и българската национална съдба. Мой гост е един удивителен човек, който рядко или почти никога не дава телевизионни интервюта. Това е най-издалният в чужбина български автор, който пише за Втората световна война, господин Камен Невенкин. Не пропускайте интервюта с него, защото първо той наистина не дава интервюта. И второ, той разбива много от митовете и представите, които ние имаме за тази зловеща страница в човешката история. И внимание, след доста дълго отсъствие, при мен ще е един историк, когото много харесвам, заради смелостта, с които говори и анализите, които прави. Това е професор Лизбет Любенова. С нея ще говорим по актуални исторически теми, като каква е историята на църквата Света София в Истанбул или Константинопол и защо Ердоган иска да я превърне отново в джамия, ще ви разкажем и забранената и забравена история на Методи Кусев, известен още и като митрополит Методи Старозагорски и защо той, големият русофил, проклина Руската империя и предрича фактически нейния разпад заради греховете и към нас, българите. Всичко това и още много факти в предаването Операция История, предаването за нещата, които ни правят българи. Уважаеми зрители, бях подготвил за следващата тема един дълъг канон, спълен с исторически факти за Втората световна война, за това, което се е случило през юли месец 1942 година, за прочутата заповед на Сталин «Ни шаго назад» или «Нито крачка назад». Но се запознах, видях наживо моят гост, който е тук в студиото и реших да ви разкажа нещо различно. Също сега при мен ще гостува един човек, който е най-издавания български автор в чужбина, който пише за Втората световна война. Негови книги се издават в Англия, Канада, Унгария, Полша, а в един от сайтовете, които продава такива книги, най-знаменита му творба в момента се продава, току-що проверих, за $717 бройката. За мен е изненада, че такъв човек не дава често телевизионни интервюта и за мен наистина ще е удоволствие с него да говорим за това, което се е случило преди 75 години, за този титаничен сблъсък между Съветския съюз и хитлеристка Германия, за ролите на Сталин, на Хитлер, понеже смятам, че той е човек, който наистина знае много за тези процеси. Добре дошъл, господин Камен Невенкин, български Благодаря. Писател, който пише на английски. Да, но от България. Но от България? Да. Защо Втората световна война продължава да е толкова важна за нас 75 години след нейния край, като че ли все още живеем с нея? Президента Путин написа статия, когато ни казва как трябва да я тълкуваме. Еми, защото аз това винаги съм го повтарял и даже съм го писал и на руснаци съм го обяснявал и на американци и на всякакви. Втората световна война продължава да бъде политическо събитие, защото има много дори живи участници, а и пряко е повлияла върху съдбите на милиони хора, на милиони семейства по всякакъв начин. Върху твоята съдба повлиява ли? Защо се интересуваш? Аз
Трудно ми е да кажа откъде точно е започнал интереса. Той е постепенно, нали? Най-вече от детството, може би, защото тогава даваха разни, знаеш, там съветски филми. Имаше, те заместваха холивудските екшени, нали, на съвременните младежи. И така лека по лека се заинтересувах. Но повлияла е, разбира се, както на всеки друг българин, по един или друг начин, примерно в нашето семейство, домът, в който е живял дядо ми Ларион, един от най-известните модни шивачи в довоенна София. Той е оцелен от американска бомба. Нали? По-пряко от това влияние трудно човек може да намери. Също така дядо ми Александър, който той е бил така сериозен заможен фермер от Северна България, от едно велико търновско село Лисичери. Той е примерно веднага след войната, нали, обявен за нещо като кулак или там както вече са го квалифицирали, съответно му отнет дома, изхвърляне, той се разболява тежко, за да види как всичко това, което десетилетия градил с ръцете си за себе си и за децата си, се руши и се разграбва. И още преди 50-та година свършва от рак, нали? Така че, отделно, че в фамилната история, така къде е на шега, къде е на истина, се казва, че когато пък са дошли руснаците, понеже той е бил най-голем винопроизводител, нали, в района, един от най-големите, съответно, сериозно са опитали от виното му, нали, нали, безплатно. Нали, това вече в кръга на шегата, но пък си има и своите тъжни елементи. На времето, като питах баба ми, Бог да я прости, понеже в нейната къща бяха отсядали и германски, и руски войници при нашата странна историческа съдба. И я питах, да, как са се държали. Тя вика, и двете се държаха много добре, но германците плащаха. Да, същото е и при нашия род е било така. Още се говори как немците научили българската дума боб и са идвали там при прабаба ми Гина с, нали, празни канчета да се молят още боб. Тя ми готвила боб, нали? Съответно са си плащали. Така че явно, след като много такива легенди се натрупат на едно място, нали, в колективната история, си има своите елементи. Добре. И ако отидем сега от боба към сериозната история и геополитика, има един такъв въпрос, който често си го задаваме. Кой също е основният виновник за войната, освен този, който знаем всички, Хитлер? Значи, основните виновници са няколко. Първото е преди всичко политическата конъюнктура в довоенния период или тази, която е била традиционна за тогава. Тоест, знаеме какви териториални преразпределения са се случили след Първата световна война. Просто защото политическите върхушки, елити от началото на 20 век са считали за нещо напълно нормално да накажат някаква държава, като и срежат така буквално по диагонал някаква територия, дадат на друга. И това се е считало за ти нещо... Ти говориш, че Германия била силно ощетена. Не говоря само за Германия. Говоря за Унгария, за България, за който се сетиш. Нали, имаме една безкрайно несправедливо разпределена териториална Европа. Унгария много често е класифицирана като агресор, но поне аз много дълбоко там съм се изследвал нещата. Нали, просто се оказа, че това ми е като слабост, унгарската тема. Примерно Унгария, заедно от България, може би са единствените държави в Европа, които насякъде са граничили със свои сънародници. Нали? И сега при унгарците даже си има един специфичен израз след Трианон, тяхния вариант на Нойнския договор, където те казват, не, никога, никога. Нали? Просто ние никога няма да се примирим с това, нали, тази несправедливост. Съответно се създава един специфичен обществен климат, нали, както зреене. Нали? Буквално той си е дълбоко под... Понякога трудно се вижда на повърхността, но вътре имаме бежанци, имаме хора пострадали от войната, имаме хора, които са изгонени, нали, от... Да, събужда се този дух за реванш. Да, желание за реванш. Да се възстанови справедливостта, да, и така нататък. Да, съответно, тогава нравите са били доста примитивни. Сега няма смисъл да го обясняваме това в детайли в някои отношения.
И съответно пък, когато се навлиза обратно на така наречените възвърнати територии, много често се търси мъст, отмъщава се на тези, които пък са се заселили в междувоенния период. Тоест, получава се едно такова наслагване на противоречия, което ние до ден днешен на някои територии в Европа и не само там, не можем да се отървем и се чудим откъде... Ако ти задам основния въпрос, който така световната история стои така. Руските историци казват, Запада е виновен, той насочи Хитлер срещу Съветския съюз. Западните историци по-скоро твърдят, че Съветския съюз има вече като че ли почти равностойна вина заедно с Германия за започване на войната. Коя е по-вярната теза? Значи, абсолютно не виждам някакви реални доказателства, че конкретно те са насочвали Хитлер на изток, защото по принцип корените на тази агресия на изток, те са колониални и датират много преди Хитлер. Нали? Просто можем да намерим конкретни истати и примерно от 1915 година за идеи за колонизиране на, условно да го наречем, Дивия изток, нали? Където времето в началото на 20 век, това не случайно се нарича колониална епоха, нали? Защото политиците тогава по съвсем друг начин са гледали на териториите, на другите държави. Така че по същия начин аз съм чел, да кажем, доклади, адресирани до Сталин, говорим за архивни документи, подготвени от неговите заместници и техните екипи по време на войната, каква стратегия да се следва по отношение на Балтийския регион, да речеме, проливите, тук Босфора и Дарданелите, или пък Далечния изток, Централна Азия. Искаш да кажеш, че политиката е била цинична и цедяла за владяване на територия? Не само цинична. Да. Политиката на Сталин, например, тя си естествено продължение на политиката на Руската империя от стотици години преди това. Не случайно и докладите, ако не се лъжа, този, който е тук за Босфора и Дарданелите, той е подготвен от Литвинов, един от заместниците. Там се връща назад, примерно някъде от началото на 18 век, т.е. от времената на Елисавета, Екатерина Велика, Петър I, и се обяснява взаимоотношенията с Англия, с Турция. Там примерно има един интересен момент, че ако не е била алчността на Сазонов, нали, предполагам, знаете кой е Сазонов, е било напълно възможно да се осъществи Сан-Стефанска България. Сега аз не съм специалист в тази област на историята, но ми направи впечатление този факт, какво Литвинов обяснява весента на 44-та година на Сталин. Тоест, те му правят един исторически разбор, дават му едни насоки, върху които той да разсъждава и да взима решения. Нали? Неговите решения не са били просто някакви спонтанни такива, събудил се на сутринта и му хрумнало нещо и трябва да го осъществи до вечерта. Там си има дълбоки анализи, екипи от еродирани хора, които са направляли тази политика. Като човек, който си изследвал доста темата и наистина имаш книги, които се продават на удивителна цена в този сайт за продажба на книги, да не му казвам името. Добре. Но как оценяваш личности, да речеме, на Хитлер? Какво е за теб? Що за човек според теб е бил Хитлер? Значи, не е бил много нормален, не е бил високо образован. Аз и в предварителния разговор казах този английски израз, нали, той особено за Сталин важи, streetwise, нали, което е в общи линии мъдър на улично ниво. Тоест, момче от улицата. Да, буквално, нали, който незгодите или там някакви желания или тързания по някакъв начин са го направили това, което е. Много често става въпрос за, така ще използвам модерния жаргон, комплексари, нали, което и при Хитлер и при Сталин по някакъв начин се проявява. Тоест, искаш да кажеш, че двамата си приличат като типажи? Да, в много отношения са типажи. Нали? Това е сблъска между тях е бил напълно естествен. Нали? Просто никакви шансове не е имало за някаква задълбочена дружба или нещо подобно. А нали? Този съюз между тях, прословутия пакт Рибентроп, доколко е бил реален и изпълнен с надежди да се осъществи, или е бил просто като на покер се едно игра? Това е като се едно две банди да направят общ обир, нали, така да го кажем.
Тежки думи. Не са, то си е реално. Ние имаме съответния там секретен, не, вече не секретен протокол от Молотов-Рибентроп с разделението. Освен това имаме, нали, съответната търговия. Като много интересно, че буквално преди една седмица от Public Records Office, това е английския архив, много интересен документ ми попада, доклад, нали, който вече е писан след началото на войната, примерно есента на 39-та английски, за което се обяснява надълго и на широко ролята на България за трафик на съветски нефт към Германия, нали, през Черно море и пристанищата. През нас е минало съветски нефт за Германия. Значи, това пише в доклада, като аз тук съм длъжен да си призная, че понеже има много неща за обработване и четене, просто ми се стори интересен и го отложих за близък анализ. Сега, какво точно там ще пише, може би ще разберем при една последваща среща. Въпрос е друг, нали, да го поставим така. Аз ти зададох този въпрос, защото и в двете историографски школи, и в немската, или западната, или в съветската и руската, когато става дума за неуспех, се хвърля всичко на Хитлер и на Сталин. Когато става дума за успех, се говори за народите и главнокомандващите. Говори, да, от двете защото страни. Така ли си измиват ръцете с тях? Точно това правят. Значи така е много по-лесно. Но трябва да имаме предвид, че там няма колективни органи в тези тоталитарни държави. Тоест, колективният орган може на висшата особа да поднесе някакво решение, но съответно то се взима от върховния вожд, нали? Примерно колективни органи за процеси взимане на решения имаме в Америка и Англия. Нали? Там знае се какви големи генерални щабове имало обединено командване. За колективен орган... Сенат, парламент. Отделно от това. Нали? Говорим примерно за... Има си обединен генерален щаб. На политическо равнище, приедно, има една структура, за която в България почти никой не знае, но тя играе много важна роля в нашата история. Това е Европейската консултативна комисия, която се намира в Лондон, която, приедно, да речем, е така по спомен. Нали, човек не може да помни всичко сега. Когато ми трябва, аз си го уточня. По спомен функционира от началото на 1944 година, която на практика се явява политическия генерален щаб на съюзниците в Европа. Кои са в тази комисия? Това са Гусев, съветския посланник в Лондон през 1944 година. Мисля, че беше американския посланник в Лондон и съответно мисля, че беше идън британският външен министър. И бъдеш премиер, да, мисля, че. Каква е, понеже страните водят обща политика, не може непрекъснато да хвърчат напред-назад телеграми и да се водят някакви разговори и всичко това се уточнява. Всичко се свежда до съответните там посолства и министерства в Лондон. Само иска това да уточни, че на по-късен етап с така известна доза, нали, напрежение е вкарана и Франция. Нали? Но този политически стаб, там, например, се обсъжда мирния договор, който ще бъде предложен на България. Дали да бъдат задържани немските пленници след войната за такава трудова повинност, ако може така да го наречеме, да си изработят, нали, агресията обратно. Също позицията по отношение, да речем, на Финландия или на Румъния. Поне те виждат как войната свършва и се оказва, че тази Европейска консултативна комисия е много удобна като един координационен щаб. Нали? Добре, ако ти задам този въпрос, аз дори не съм знал, че съществува подобна комисия. Много хора не знаят, нали, което си е за тяхна сметка. Къде се пречупва немската сила? Ами, говоря за източния фронт. Значи, още Шлифен, който мисля, че е бил началник на генералния щаб през Първата световна война, веднага след Молтке. Пак говоря малко на изуст, нали, понеже ти ми задаваш въпроси, за които е така, стават на момента, но ще се опитам да бъда. Той създава една стратегия за война на два фронта. Защото още след кончината на Бисмарк е ясно, че Германия е основна континентална сила.
тя не е удобна за другите и при евентуален конфликт ще трябва да воюва и с Англия и Франция на запад и с Русия на изток. Разработва се стратегия за война на два фронта, като съответно на Блицкриг тип, и предполагам всеки, който гледа това предаване, знае какво е Блицкриг. След кавична война. Да. Блицкриг тип офанзива срещу западните съюзници, в случая Англия, Франция, евентуално Белгия. И съответно бързо прехвърляне на тези войски на изток, като първоначално там трябва да се остави нещо като заслон да удържи руското настъпление. И като се разчита, че Германия, знаем, че тогава, както и сега, е била водеща индустриална сила в Европа, разчита се на перфектните железопътни линии. Нали? Тоест, войските, които тогава са били конски транспорт, артилерия, картечници и някакви примитивни радиостанции и някой друг автомобил, стотици хиляди хора, съответно след мобилизацията и съответните там попълвания при евентуални загуби, при една бърза победа на Запад, после това се качва на влакове и се присъединява към придържащите сили на изток. И горе-долу това му е била стратегията. Сега... Кое не са оценили? Широтата на руските пространства? На практика, в момента, в който е бил принуден Хитлер да води война на два фронта, тя е загубена. Тоест, тя е загубена още на 22 юни 1941 година. Нали? Просто никакви шансове за победа. Значи, за да победят германците, руснаците, приедно трябвало настъплението срещу Съветския съюз да се води, да речем, от Меркел. Нали, със съответната политическа система, търпимост там към други нации. Да, буквално, човек с менталитет на Хитлер не може да победи, защото на изток, поради простата причина, че политическата основа на режима му е човеконенавичество. Ческа, така да се каже. Да, те са искали да избият. Да. Те са водили колониалната война, за която ние говорихме от самото начало. И това събужда съпротивата в руския народ. Ми, значи, и другите народи. Идва някой сега и те качва на някакъв вагон да работиш някъде, нали? И въобще, или пък ако стане нещо, ти запалва селото или там те изтребва. Въобще, пък ако си еврей, да не ти обяснявам какво там татък ти се случва. Нали, така че те просто като нагласа, менталитет, те от самото начало провокират съпротива. И понеже, да речем, Белгия е малка или Франция сравнително малка, в Русия, нали, просторите са безкрайни. Нали. Това нали, на много места се пише, че единственият начин трябва да има съвсем друга политика спрямо местното население, спрямо военнопленниците и какво ли още не. Сега те на места са се опитвали тук-там е понещичко, нали, най-вече чрез пропаганда. Но от друга страна, като погледнем, що народ е прехвърлен в Германия да работи във всякакви шахти, заводи и така нататък, отделно как е третирано местното население. Нали, просто менталитет, трябва хора с друг менталитет да са водили тази война, а не с някакъв такъв с чувство за превъзходство и с колониален менталитет. Да. Ако ти задам най-важен въпрос за нас, българите, разбира се, вече говорим повече от 22 минути, времето тече. Кога се решила българската национална съдба? Ако Хитлер е загубил войната на 22 юни 1941 година, когато е почнал, кога се е решила нашата съдба всъщност, че ние ще попаднем в съветската зона на влияние? Значи, да не се окаже, че е още при Екатерина Велика. По принцип, ако тръгнем да гледаме, да вървим назад в историята по веригата на събитията, горе-долу може да се окаже, че и тогава се е решила, защото най-важно ключът към разбирането на така речената българска загадка е нашата близост до проливите, Босфора и Дарданелите, които са били изключително важни за морската стратегия на Русия. Нали? Русия е една грамадна държава, която не е имала изход до Незамръзващо море.
Нали? И съответно, ние много говорим понякога смислено, а много често и не е толкова смислено за желанието на императори, царе и накрая Сталин. А в интерес на истината нещата продължават почти до 90-та година там, но това е тема за съвсем друг разговор. Да се установи контрол или военен, или политически, или някакъв друг над тези проливи. Но също така те имат подобна стратегия за Балтийския регион, нали? Която е почти идентична, нали? За, по някакъв начин да се получи изход през Дания. Нали? И сега за България се оказва, че в общи линии, ако конкретно, първо имаме една цяла серия от домогвания до тези проливи от страна на царе и после императори, включително има споразумение през 15-та година, ако не се лъжа, между Русия и западните държави, че при победа над силите на, на централните сили, Русия ще получи... Да, това е договора с Сайкс-Пико. Да. Също с Русия почти западните сили си признали правото да владее Константинопол. Точно така, но с наш скромен на помощ. Това никога не се осъществява. Знаем историята с генерал Колев и така нататък. Нали? Слава Богу, бих казал. Като сега съответно Сталин продължава, това трябва да е ясно винаги. Аз това гарантирам на база на всичките тези доклади на негови външни министри, анализи и стати. Той продължава политиката на Руската империя, да речеме, с друг политически бекграунд. Да, Руската подход. Империя, но с червено знаме. Точно така. Съответно, проливите продължават да си за него една от основните цели. Сега, при България случай е следния. Горе-долу някъде около... Първо домогванията са през Хитлер. Знаеме там преговорите в Берлин между Молотов, Хитлер и там Рибентроп през 40-та година. Съответно, след началото на войната започва една много мощна офанзива да се вкара Турция на страната на съюзниците против Хитлер, нали? При което турците се съпротивляват като магаре на мост. И това до някакъв начин нас не е спасило, нали? Защото те си следват собствени интереси. Понеже минахме 25 минути, ти говориш наистина много увлекателно. Надявам се скоро пак да ми гостуваш. Mm-hmm. Какъв урок трябва да извлечем малка страна като България, когато се сблъскват големите сили? Как трябва да се държи? Какви са уроците на Втората световна война за нас, българите? Значи, винаги в такъв случай се сещам за Финландия. И защото те държат на своето. Те се воювали с немците и с руснаците и не са се подали... Те са им казали, ето сега вие сте в руската сфера на влияние, нали, трябва да се подчините. Другите балтийски държави приемат ултиматума. На Сталин Финландия отказва да приема ултиматума. Тоест по някой път трябва да се опънеш? Винаги. Просто ние трябва да си държиме на нашето достоинство, не да ни се внушават някакви външни влияния, някакви филии, някакви чувства и някакво такова, че сме по-ниско ниво от еди коя си велика сила, защото сме по-малки. Затова аз винаги давам в този случай финландския пример. Добре, благодаря ви, господин Невенки, за този увлекателен разговор. Надявам се скоро пак да ми гостувате. Ние ще се видим след рекламите по България On Air, когато тук ще е професор Елизабет Любенова. С нея ще говорим за имперския вирус, който отново завладява страни като Република Турция, която май иска да завърне Османската империя на Балканите. Страни като Русия, където този вирус имперския може би никога не си отивал. Thank you.